Здравейте хора, имам 27. Днес за Attack City Battle 3 и ще играя за PSP-то. И ще играем малко с Subway. Между другото имам почти същия телефон като Владиков, Виктор. Ако той има едно вола 1000, значи му е същия. За което се радвам, защото тия телефони са много хубави и нови. Не са стари модели. Затова никога не разчитам на качествите обувки. Джемпо. Не, бе, много. Правя геймплей на Android, Lollipop. Изигравам последна игра. Трябва да видя. Тук ми... Аз трябва пари за никой скин. За никой аватар излежете. Така. Първа. Убери. Давай. Стига, че такова ми... Няма. Еми тогава... Как справиш екип на екрана? Не. Продължаваме. Геймплея. Качещи обувки. Са яки само в началото. И плюс това е кефи, че много чупват. Обаче някой път може да го кажа да предат. Качещи обувки. И пък ще покача. Ще направи на FIFA 17, FIFA Mobile. Gameplay BG. Опа, спанах се. Ще си сваля още някоя игра и правя клипове на нея. Благодаря, че гледате този клип. Надявам се да ви е харесал. Да отворя последния пак и да ви е...